Gundy. Sorry, can I call you Gundy? So, our coach would like to have you in his great team. So, what do you say? Ти можеш да играеш неделя, нали? Не само ще играя, аз мисля да влизам в атака. Когато виждам дърво, аз знам, че виждам дърво! Познаваш ли? Много висока топка. Кой беше този Лунгур? Футболист от дружество. Казвам ти го кратко и ясно. Стой далеч от дъщеря ми. Аспарухов се превърна в най-популярния човек в България. С хубавото бързо се свиква. И много боли, като ти го отнемат. Сбъдна ми се една от двете мечти. Поканиха ме да играя в националния. А втората? Жена ти няма да може да се намери работа, ако аз реша. Ти никога повече няма да играеш в футбол, ако аз реша. Не решавай. Този мач ще остане в историята за България. We can arrange you an Italian citizenship. Оставих семейството си заради теб. Някога 60 000 души викали ли са името ви? Аз тези хора няма да ги предам.